Ай, здраво жива бълбученца. Ай, сина мой, гледайте, ко се работи Перинска, улица Перинска, ја ви кажа дека ќе биде Авенија. Ја, бабурчето, како е срце мое? Иде ли? А? Кога ќе биде во? Па, што нарадиме, ова е после асфалт. После ќе биде, а? Браво. Ај, срценца. Знаеш, да ги наредат таквото, после ќе биде асфалто. Бекатон, плочки, тротоарите да греат. Чекай малко, брат ми. Сега малко, бълбученца мои комшии, стърпете се, значи ще работи и саботи и недели. Значи, мора да биде убаво направено. Нещо, което се работи, мора да биде направено убаво и квалитетно. Така гледаш кой е седнал едно, спремално бекатончето да се месте. Тук и чистия дървата към мене, към батемче. Прещава некво дърва, ќе правят парк. Гледате тук към мене какво е. Тук трябва да се парк да се прави. Тук дупката, гледате ли, дупката трябва да се направи, шахтата. Ово тук да се бетонира батемче, коло дек ќе паркира, гледай какво е, изкопано. Шахтата мора да се направи, бълбучиня. Да се бетонира и да се потрупа тук, да не пропадне некој дете. Ай, бълбучец.